Oba, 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 manhã, nha, nha, nha. Богдане, ти израсна пред очите ми. Колкото и да те хваля, каквото и да кажа, няма похват, нито дума, нито словосъчетание дори. Достатъчно да опише това, което си. Обичам те, братко. Като си ми да знаеш. Преди 10 години попитах онова малко момиче: абе, ти да не харесваш Богдан от нашия клас? И тя категорично отрече. Помня и онова малко момче, което и носеше шоколади в училище, защото нямало кой да ги яде от тях и просто му били излишни.